Répondre à cette question, je voudrais. За да отговори на този въпрос, трябва да се върна към факт-чекинга, проверката на факти. Защо го има? Защото журналистите не винаги успяват. В антична Гърция, когато демокрацията не е функционирала, е имало криза, се определя диктатор, избира се диктатор. И журналистиката е там. 90% от журналистите след 40 години опит, дори 99,99% от журналистите се провалиха, защото тяхна е работата да проверяват фактите, те да водят анкети. И според мен проблема на факт-чекинга е, че той дава възможност да се мисли, че има една единствена истина. Аз мисля, че също толкова опасно е да накараш хората да мислят, читателите, слушателите, зрителите, че има една единствена истина. Това не е вярно. Дори научно погледнато няма една единствена истина. Съжалявам, че ви го казвам. Демокрацията изисква дебат. И именно от този дебат, както и науката, която изисква дебат, именно от този дебат може да се роди истина. Но тя не е абсолютно непокътната истина. Това не е Господ, който е просто бил, който слиза от планината. Ето един пример. Научен пример. През 19 век един лекар, австрийски лекар, Самюел Майлз, открива връзката между факта, че хирурзите правят дисекции на трупове, след това отиват да израждат родилки, които умират от треска, родилна треска. И умират автоматично. Може би, защото трябва да си мият ръцете, това ще се реши между дисекцията и израждането на родилката по един или друг начин. По време на 70 години почти всички лекари от академията казали, че Самюел Майлз е луд, че няма никаква връзка между дисекция на труповете, където и чистотата на ръцете и факта, че родилките умират при раждане. Самюел Майлз умира луд, млад, болен и изолиран. Днес това ви изглежда абсолютно невероятно, че можем да мислим, че той, че не е било необходимо за един лекар да не си мие ръцете, което наричаме профилактика. Ами също са било така, за да ви покажа, че няма една единствена истина. И аз мисля, че във факт-чекинга има тази идея, че има една единствена скрита истина и че тя трябва да бъде разкрита. И аз не мисля така. Мисля, че нашата работа на журналистите е да проведем някаква анкета, някакво разследване. И ние тръгваме от нашето гледище. Когато аз правя едно разследване, аз тръгвам от моето гледище. Аз съм французин, европеец, проевропеец. Аз казвам го на всички. Аз съм европейски федералист. Но все пак ще покажа, че нещо не е съвсем както трябва в начина, по който изграждаме Европа. Че има измамници в Европейския съюз, че има хора, които печелят много и не работят, че има хора, които ограбват европейските пари, хора, които нямат никаква етика и така. Това е моята работа. Но това не означава, че аз съм съдя, следовател. Може би съдята след мен, който ще се намеси, ще каже, че морално погледнато е скандално това, което Жан Катромер е открил. Обаче легално погледнато то не е наказуемо. Но ето, случва се. Така че няма една единствена истина. И ето, стана това. Как можем да го интерпретираме? Защото става дума винаги за интерпретация на фактите, когато правим журналистика. И следователно трябва да дадем различните възможни версии и от нашата гледна точка да го представим. Ние това, което дължим на нашите читатели и така нататък, не е обективността. Обективността не съществува. Не познавам нито едно човешко същество, което да съществува. Това не съществува. Ние им дължим честност на нашите читатели. Тоест, трябва да кажем откъде говорим, как сме работили и да покажем резултатите от нашето проучване. Честността е важна, не обективността. Така че, когато виждате журналисти между в кавички, които ви представят факти като абсолютната истина, разкритата истина,
че това е само така, не е различно, а те директно са свързани с политическата власт. Защото не трябва да си въобразяваме, че в тези среди журналистите нямат интереси. Повечето журналисти имат някакви интереси. Как да го кажа? Когато нямат интереси, имат някакви слабости. Защо да не се... Защото вие, не... когато сте журналисти, не се харесвате. Когато се харесвате, има начин да направите кариера. Фундаменталният проблем на журналистите за мен е, че когато не работи и не са честни към публиката си, не казват откъде говорят, къде се намират точно, не правят истинско проучване. Нашата работа не е да коментираме какво се случва, а да правим проучвания. Това е основната работа.